Може перка опекува да си опече. Кой в най-дълбока вана цопва ей така? И дърво за лимонада има под ръка. Кой? Ти пилота, Аз! Виктория, Аз! Просперанка, Аз! Ментолка, Аз! Ефремова. И ни! Пипи, пипи, Дългото чорапче, пипи, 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 дългото чорапче. кой с Аника и Томи прави карнавал? Кой надбива бързичком и не гърския крал? Кой не иска 100 мияни вече да расте?